И здравейте хора, аз съм Хриси Геймсбеги. И днес правя този клип за тези хора, които правят тези клипове, и тези хора, които искам да ви покажа, ще бъдат двама човека. Катрина Ставицка и Стамена Стамбена. Добре, и така, ще започнем с този клип. Катерина Ставицка. Колко пъти? Слушайте. Що първо преди това не си сложи капки за нос, бе? Добре, ще говориш на английски, но поне се научи да говориш. Ето, слушайте. Go! 1, 2, 3. Оригинал. Добре, поне си махни лаптопа от тука и го скри, за да не се вижда. Какво са плезиш, бе, човек? Ти да не си, да не ближиш сладолет. Направо си най-яката. Като да гледаме с Бритон, де ти стига до устата и с някакви очила, все едно очите ти са някакви бати коколестите. Добре, говори по-тихо, бе, ти да не си на концерт. Ооо, колко оригинално. Тя е по-хубава от всичките други момичета. Може ли нищо друго измислиш, бе? Какво? I'm the Queen? И баси мат. Не. Ти си вълга, стига с това. Мисля, че монитора ми се пукна от това. Колко оригинално. Гадос. Видяхте ли го това? Добре, просто не знам. Тя не се издържа тази. Добре. Време е да видим Стамена. Защо се пише така, никой не знае. Добре. Колко? Тя има 667 абоната. Да видим този клип, който е малко... Той е мъж, тя не е... Тук е по-добре, ама в женски вид. Тази снимка е добра, ама защо са направени на жена, бе, човек? Защо не си седя какъвто си? Странно. Добре. Време да видим този клип. Стамена, не ми пука. Добре, не искам да слушам тази чалгадийка. Този чалгади.
Добре. Сега. Нека да видим този клип. При 3 седмици. Стамена има мускуле. Добре. Това не е като една другата. Каква беше Катерина? Някаква си... Да, ясно. Надявам се този клип да ви е харесал. Това беше всичко от мен. Не беше кой знае колко дълъг. 6 минути. Но не можах да гледам повече глупости на Стамена и Катерина Ставицка. И да, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте за канала ми. Не забравяйте също така да харесате клипа и да го коментирате. Чао!